Здравей! Днес искам да ти споделя едно ценно осъзнаване, което ми отне години аз лично да разбера, но затова пък искам да го споделя с теб, с надеждата, че може да ти спести време, болка, усилия. Искам да ти кажа нещо много важно за връзките. Няма да бъдеш в щастлива, сполучлива, споделена и удовлетворяваща връзка, ако не излекуваш две травми в себе си. Това са травмите на отхвърляне и на изоставяне. Всеки човек поначало има такива травми още при раждането си. При някои са по-силно развити, при други не толкова. Впоследствие те могат да се задълбочат през първите години от нашия живот, в зависимост от това какви са били отношенията с нашите родители, каква е била връзката ни с тях, колко обичани, приети, обгрижвани сме се чувствали. Нерядко родителите ни допускат грешки при нашето отглеждане, не защото са лоши, не защото не искат да им дадат най-доброто, а просто защото и те са хора и не им е лесно, особено през първите години, когато си станал родител. Никой не се ражда научен родител. Това е нещо, което учиш в движение и развиваш като умения и инстинкти в последствие, след като твоето дете се е появило на този свят. Понякога се случва така, че не сме успели истински да се свържем с нашите родители и да получим тази любов и това внимание, от което сме имали толкова голяма нужда като деца. И понеже сме били деца, ние не сме могли да осъзнаем защо е било това. И на едно подсъзнателно ниво приемаме, че ние не сме били желани, не сме били обичани, не сме били достатъчно обгрижвани и това остава закодирано в нас под формата на болка, неизлекувана болка или така наречената травма. Затова в последствие, когато вече станем възрастни хора и започваме да се свързваме с другите и започваме да влизаме във връзки, за съжаление се получава един много неприятен ефект. Ние започваме да влизаме в тези връзки от ролята на нуждаещ се. По този начин ние се вкопчваме в нашите партньори и очакваме те да удовлетворят нашите нужди, които не са били посрещнати, когато сме били деца. Можете ли да си представите дали това е сполучлива формула за връзка? Затова и за съжаление в последствие се пораждат толкова конфликти между партньорите, просто защото те не влизат в тези връзки от ролята на възрастен човек, влизат в тези връзки като деца. Чисто емоционално те се държат като деца. И се връщам на тези две травми – отхвърляне и изоставяне. В момента, в който започнем да работим с тях, излекуваме ги, ние можем да се почувстваме напълно пораснали, самостоятелни и зрели хора. Тогава за нас няма да бъде жизнено важно да бъдем във връзка. Напротив, ще се чувстваме абсолютно комфортно да бъдем и насаме със себе си, да не бъдем във връзка и няма да търсим някой, с който да се свържем по нездравословен начин и да изискваме от него. Неща, които той в крайна сметка няма да може да ни осигури. Дори да го направи за някакъв момент, ще дойде време, в което конфликтите и търканията ще станат толкова големи, че връзката просто ще стопира и няма да може да се развива и да продължи напред. Аз лично започнах моят път към себепознанието, самоусъвършенстването и вътрешната работа преди над 7 години. Да, в немалка част този път не беше лек, но никога не съм се страхувала да дълбая надълбоко в себе си и да се сблъсквам с моите така наречени сенки, травми, страхове, блокажи. Използвала съм немалко средства и инструменти за вътрешна работа и себепознание, които са ми помогнали да стигнат до реализациите, до които съм стигнала и надявам се да съм излекувала тези части в себе си, които са били най-болезнени и най-много са ми пречили да се свързвам здравословно с хората около мен. В друго видео бих искала да ти споделя повече за моя опит с констелациите и как те ми помогнаха да работя доста сполучливо точно с тези вътрешни травми на отхвърляне и изоставяне, които наистина ни пречат да имаме едни щастливи, здравословни и пълноценни отношения. Последвай канала, ако не искаш да изпускаш това видео. Сигурна съм, че би ти било много интересно и полезно, ако и ти си тръгнал по същия път на себепознание и вътрешна работа. А ако искаш да разбереш какви са твоите вътрешни страхове и блокажи, които те спират да бъдеш твоята най-добра версия, дали в твоите лични взаимоотношения или в професионалния ти път,
на развитие, тароанализът, личностно развитие може да ти бъде изключително полезен. Ако искаш да научиш повече за този тароанализ, пиши ми лично съобщение и ще ти изпратя всичко, което трябва да знаеш. И не забравяй, любовта започва първо с теб.